Значи, докъде стигнахме? До срива на еврото. Значи, възможно е на първа стъпка да се срине в очакване на това, че ще има излизане и ще има някакъв разпад. И в момента, в който излезат, еврото да се стабилизира. Причината за стабилизацията е, че вече няма да има държави, които да са затънали, за които трябва да се напечатат парите, да се спасяват, така както е в момента с Португалия и с Гърция. Тоест, тръгваме от началото, той, което трябваше да обясним, какви са фундаментите на валутата, от какво зависи силата на една валута. И силата на една валута зависи от две неща. Но основното е дисциплината на държавата и на бюджета да няма дефицити. Тъй като когато държавата тръгне в дефицити и тръгне да трупа дълг, в крайна сметка се изчерпват кредитори. Няма достатъчно кредитори, които да купуват държавните облигации и това купувача от последна инстанция е именно Централната банка, която напечатва парите, за да финансира остатъка от нефинансирания дълг. Тоест, част от дълга се купува от индивидите, част се купува от бизнесите и корпорациите, голямата част се изкупува от банки, застрахователни фондове, пенсионни и други институции и той, което остане, се напечатва и се купува от Централната банка. Тъй като те го трябва да продадат дълга, а няма купувач, цената на дълга се срива, лихвите излитат и това означава тежки последствия за реалната икономика. Срива се жилищен пазар, срива се банки, срива се много институции. При тези обстоятелства Централната банка донапечатва парите. Тоест, когато едно правителство е фискално, бюджетно дисциплинирано и няма дефицити, това правителство няма нужда от прясно напечатани пари, за да се финансира. Централната банка печата значително по-малко. Много по-бавно обезценява, може да е 0,5-1%. Обратно, ако е правителството като Аржентина, Гърция, Италия, Испания, които обичат много да харчат, остатъка се покрива с печатане от Централната банка и до година Централната банка донапечатва. И до година Централната банка донапечатва. Значи проблемът не е в еврото. Няма никакъв проблем с еврото. Проблемът не е в валутата. Проблемът е в дисциплината или в различната дисциплина на немското правителство и на гръцкото съответно. Проблема е, че гърците дънат много по-големи дефицити и имат по-голяма нужда от, т.е. трупат дългове и трябва някой да ги финансира, а Германия няма. И затова Германия няма проблеми с финансирането на дълга си, тъй като е съвсем малък и дефицита е малък, а Гърция, понеже има огромни дефицити и огромни дългове, има огромна нужда на пари. И цялата разправия в Евросъюза всъщност се свежда до това дали ЕЦБ-то да финансира недисциплинираните правителства или не. А защо не спират да наливат милиарди в Гърция? Значи това е по-интересният въпрос. Отговорът е също много прост. Понеже гръцките банки и гръцкото правителство са финансирани основно от немски и френски банки и ако гръцкото правителство банкротират немските и френските банки. Това е ключа. Те не са, никой не иска да се вкара циганина в къщата да стои там, нали? Мисъл, идеята е, че те казват, ние искаме да сме заедно в Европа, ама не защото искат да са заедно, защото искат гърците да продължават да си плащат и да си обслужват дълговете и да си ги върнат. Ама те се дават повече и повече всеки път. Това е проблема. Проблемът е, че имаш краткосрочно отлагане на проблема във времето и в същото време затъваш по-дълбоко и по-дълбоко и по-дълбоко. И всеки интелигентен човек знаеше преди 2-3 години, както и сега, че трябваше още преди 2 години да ги отрежеш гърците и тогава да се срине и проблема щеше да е по-малък,
защото сега проблема е нараснал с още 20-30% или още 20-30 милиарда. Значи проблема с този тип дълг е като гангрената. Като видиш, че тръгва да гангренясва пръста, докторите знаят, трябва да се отреже, защото гангрената продължава да си върви и ако не отрежеш тук, ще трябва да отрежеш тук. Ма ако заправиш хитрец, трябва да отрежеш тук. И в крайна сметка, нали? Така че това е основният проблем. Основният проблем е различната фискална дисциплина, тъй като гръка си е грък, а немеца немец, и различната потребност да се финансират дефицитите от Централната банка. И когато вече опря ножа до кокала, вече стана ясно, че сега, всъщност, нека да се върнем. Сега вземаха нов президент, Мосио Оланд, нали, на французите си имат. Те, нали, точно заради това загуби Саркози, заради връзката. Какво казва Оланд? Трябва да вкараме Централната банка за растеж. Всъщност, на френски език, който той употребява, той като каже растеж, той има предвид да се напечата пари и държавата да харчи още. Това му е мъката. Мъката му е харчлък, мъката му е дефицит. Това начин да спечелиш избирателите, предполагам. Той успя да ги избере избирателите, сега обаче трябва да овладее битката с Европейската Централна банка. Дали Европейската Централна банка ще започне да печата или не. И в момента немците се опитват да държат дисциплина, макар че те опуснаха още отдавна. Щом почнаха да финансират Гърция, Ирландия и т.н., те опуснаха дисциплината. Сега вече идва деня, в който трябва да почнем да финансираме и Франция. Вече и Франция е сериозно закъсала, както беше последно. Падна и кредитния рейтинг. Да, падна и кредитния рейтинг и вече имат проблеми, вече са прехвърлили 90-100%. Франция имат толкова много проблеми. Интересно е, че все още не се говори на друго места, освен в Златния вестник. Нали така? Последния брой, петия брой на Златния вестник. Така че фундамента на златото е свързан с това, каква е дисциплината на правителството. В това отношение Япония е много зле, Англия е много зле, Америка е много зле. За сега Европа е все още зле, докато не отреже Испания, Португалия, Гърция, евентуално Ирландия трябва да се уреже. И кои са малкото държави, които имат малко по-добра дисциплина? За сега Норвегия. Тоест, гледаш фискално кои държави са добре, кои не са чак тъй жестоко затънали и кои нямат такива огромни фискални дефицити, които да налагат нова прясна валута, с която да се напечата, с която да се финансират тези дефицити. Това са, така да се каже, елементарните фундаменти на златото от гледна точка на монетарно. От гледна точка на инвестиция, гледаш какъв е бил баланса между жилище и цена на злато. Тоест, колко монетите купуват средно жилище. Примерно, ако едно време ти купуват 10, сега ти трябва 40, резултатът е много прост. Значи златото е средно подценено колко си пъти. Това е друг вариант. Третия вариант е да се превърти жилището през заплати. Колко са нормалните заплати, с които трябва да се купи едно жилище. Средна заплата за Ловчелия, Ловешко жилище, както София в Софийско, Нью-Йоркско в Нью-Йорк е 2-2,5. Това е нормално, исторически. Последните 2000 години. 2 години и половина трябва нормално. Тоест, ако средният софиянец взима по 800 лева заплата, примерно щедро, средният софиянец, и на година взима по 10 000, средното софийско жилище трябва да е около 20-25 хиляди лева. Ако в момента около 40 000 евро, означава, че жилището е надценено тройно. Значи, може да изчислим фундаменталната стойност на жилището чрез доходите на хората, но можем да изчислим чрез златото. Когато изчислиш чрез доходите, се оказва, че жилищата са 2-3 пъти надценени в момента. Когато ги изчислиш през златото, са 3 пъти измерено с Наполеона. Нали? Тоест в момента мога да кажем, че на око
жилищата са все още 2-3 пъти. Дали е 2 или 3 не е съществено. По-съществено е, че златото е подценено спрямо жилищата. Ами ако жилищата са надценени? Да, това казахме, жилищата са надценени. Означава, че ако имаш 2, продаваш и го обръщаш злато. Това означава, че ако нямаш, няма все още да купуваш, защото те ще паднат, забележете, в реално изражение. Нямаме гаранция, че цените на жилищата ще паднат измерени в евро. Тоест, жилището, ако ти падне 10% и еврото ти падне 10%, цената стои същата. Ние имахме вече нещо подобно. После жилището ти пада с 10%, еврото ти пада с 10%, цената... Тоест, може да се окаже, че в продължение на 5 години жилището стои 30 000 евро, 30 000 евро, 30 000 евро, 30 000 евро, но падайки по 15-20% годишно еврото, жилището в реално изражение да падне наполовина. Тоест, жилището измерено в вода, в кола, в злато, в бензин, в хляб, да реално да падне двойно. И то това и става. Жилищата цените падат бавно в номинално изражение, тъй като еврото пада сравнително бързо. И при ако жилища падат 5-6% годишно и еврото падне още 10-12%, ние пак си имаме на около 20%. Значи, колко струваше едно жилище измерено 2008 година в злато, колко струва сега. И виждате, че жилища са паднали много измерено в злато. Всъщност паднали съвсем малко измерено в евро, тъй като еврото падна много. И въпреки това се сринаха в Испания. Значи в момента, чето последната статистика, жилищата в Испания са паднали на около 50% измерени в евро, в номинално изражение. Наполовина. А отделно си добавете колко е паднало от тогава. А еврото колко се обезценило? Ами, виж колко беше 2008 година цената на златото. Ако е било 800, там трябва да си видиш колко... Не, тя беше доста повече, тогава да е била 1100-200. И то да кажем е паднало 20, 30, 40%. Значи то проблема е, че 2008 година, точно преди усещането на кризата, цената на златото излетя и следващото се срина. И после, след като мина калабълъка 2-3-4 месеца, около Lehman Brothers се замръзнаха борси и се сринаха, всички активи тръгнаха надолу, само златото единствено тръгна да върви нагоре. По-късно се включи нефта. Златото беше първи актив, който след големия срив от 2008-2009 възстанови цената си. И причината е, че в условията на криза от всички активи хората най-много търсят злато. Що злато? Защото може да вземеш най-голямо количество, да го скриеш. По-трудно с мед. Трябва да купиш един кораб с мед, един кораб с цинк. Трябва да купиш 5 влака, огромни влака с желязо. Не става, но с злато става. Злато няма проблем да вземеш един хеликоптер с злато. И това е причината, поради която златото е значително по-търсно, защото има много по-висока стойност и съответно много по-лесно се транспортира и съответно много по-лесно се съхранява. Разходите по транспорт и съхранение са нищожни спрямо разходите по транспорт и съхранение на мед, цинк, желязо са многократно, 10-20 пъти по-големи на единица стойност. И това е, предполагам, надявам се, отговаря. Нататък? Аз малко не се съгласих с вас за еврото. Значи, на кой момент за еврото? На момент това, което казахте, че ако в смисъл, но вие сменихте после темата, не знам дали добре се върнем. Вие казахте, че ако изключим Гърция, нещата ще станат в по-добри рамки, ще се нормализират, ще има по-добра... В смисъл, ще има повече... Точно така. Значи имаме два момента. Първият момент е, че очакването, че Гърция ще излезе, означава, че всички тези немски, френски банки ще закъсат, ще трябва да се напечатат тези пари, за да се покрият загубите на немските и френските банки. И процесът на очакване на излизане на Гърция означава, че еврото ще падне, то ще отчете, че Гърция ще излезе.
Разбираш? Ако се случи друго, добре, например Гърция излиза, спира да финансират, спира да наливат и така нататък. Ако се загуби абсолютно цялото доверие към еврото, никой няма да разбира се, значи това нещо може да стане, ако след Гърция тръгне Испания. И тогава пак ще трябва да стане същото нещо. Или ще напечатат много повече, отколкото за Гърция и ще се срини много, или ще трябва да отрежат и Испания по същия начин. Идва Италия, преди това е Португалия. Точно. Значи, ние ще имаме очистителния процес на Гърция, Португалия, Испания, потенциално Италия и този процес ще води междувременно до сериозна обезценка. След като изчистиш всички тия двойкаджи, т.е. тия дето се харчат, чак след процеса на изчистване, това ядро, което остане, ще остане със стабилна валута. Това беше и темата, нали, която зададе, че в момента вече говорят, че имаме нужда от 2 евра, от 2 еврозони. Еврозона за южните, които да имат една валута, и за северните, т.е. за дисциплинираните, които има. Това е същия момент. Дисциплинираните да си останат на своя валута, южните да си се отцепат и тяхната валута бързо да се обесцени 20, 30, 50, 60%, нали, с бързи темпове, за да могат да си балансират икономиките, т.е. да си обесценят държавния дълг. Управете се сами. Така че държавният дълг да стане лесно обслужваем, тъй като на 100% не можеш да го обслужваш, но ако го обесцениш на половина, той изведнъж става на 50% лесно обслужваем. Тоест, значи, аз казвам почти същото, но по различен начин. Очакванията и процеса на очистване ще води до отслабване на еврото. Но след като ги очистиш, вече ще има стабилизация. Разбираш? Да, малко държавите решат да се откажат от еврото и си останат една Германия, една Франция. То за какво има на тях това евро? Докъде се стигне? Точно така. Значи това е проблемът за съдбата на еврото. Проблемът за съдбата на еврото е дали само 2, 3, 4 ще искат да излезат или от 17, 10 ще искат да излезат. Това си е божа работа. Т.е. това е чисто политически въпрос, свързан с конкретни политически партии, конкретна конюнктура във всяка една еврочленка по-отделно трябва да си реши какво да прави сама за себе си. Това е неясно, не е сигурно, икономически е невъзможно да се прогнозира, тъй като не е свързано толкова с икономика, доколкото е свързано с политика, политически решения и с политическа воля и дисциплина. Дали да затегнем коланите и да орежем бюджета и да влезем в коловоза, или да си продължим с хърчлъка и ако се наложи, ще излезе. Това няма как да се предскаже. Това, което вече можем да предскажем е, че имаме 4-5 жестоко закъсали, които нямат шанс. Гърция няма шанс. Португалия няма шанс. Ирландия почти няма шанс, се оказва. Испания на практика няма шанс. Може би Италия няма шанс. Значи тия 5 нямат. За останалите зависи от конкретна конюнктура, от политика. Може да се окаже, че ще се появи поредния популист, ще грабне народа и тръгнат пътя на социализъма. Или на фашизъма. Ирландия не е свързана по някакъв начин с Великобритания. Вързана, ама си е... Ирландия. Ирландия е вързана, ама си е независима държава, независима конституция, независими политици, свой собствен ирландски език, наричам го на английски гейлек. Живял съм там една година, там скарах магистратурата си. Своя култура, свой менталитет, свой акцент. Те не се обичат с ирландци. Това е друга история. Така че дали са или не са, не е значение. Значение е каква е настроението на народа и няма ли да се появи някой, както сега се появява в Гърция, който си го характеризират като неофашизъм. И тогава вече всякакви видови икономически прогнози отиват по дяволите, тъй като популизма и политиката започва да доминира и здравият икономически разум и здравите финанси вече нямат абсолютно никакво значение.
това и ставаше в България в годините на прехода, 91-а, 2-а, 3-та, 4-та, нашите политици точно това правяха. Взимаха бързото, лесното, краткосрочно решение, не взимаха големите, затова стигнахме до тази финансова и банкова, валутна, всяка икономическа катастрофа 96-та и 97-та с всичките му социални, икономически и т.н. Всичко се просто се срина, цялата система се срина. Така че това е въпрос, нали, на това кога ще спреш процеса на гангрена и ще отрежеш и в край на нашински казано се затегнат коланите. В последния мини брой заговорихте за криза в Великобритания, което в смисъл това само там съм го чела и само там съм го видяла. Никъде друга да не се споменава за криза там, за затягане на колани. В Великобритания винаги много отдавна има сериозна криза. Страхотни дефицити имат, страшно огромно печатане, измерено в темпове и проценти на печатани, най-слабо осезаема от финансова е именно Великобритания, тъй като те напечатаха най-много от всичките. Те са най-големият финансов център в света, може би след Нью-Йорк, е Лондон с лондонското Сити. Тяхната икономика е най-силно зависима от финансовия център, от финансовите услуги и те напечатаха най-много пари. Най-бързо увеличиха баланса на Централната банка и при тези обстоятелства те закрепиха привидно икономически, но с цената на британската лира. Британската лира много дълго време падаше много бързо. Сега се оказа не, че е по-стабилна. Просто еврото почна да пада много по-бързо и долара почна да пада много по-бързо. Почнаха да застигат в темпове на падане. Така че Великобритания има огромни проблеми, не се говори. А защо инвестирали са в нещо, което не трябва? Сгрешили ли са в... Значи направиха си също като нас, също като испанците и като други, като гърците, си направиха безумен балон. Защото, нали, да се върнем защо идваха англичаните и инвестираха в Банско и в Слънчев бряг. Защото имаха такъв жесток, безумен жилищен балон на такива безумно фантастични цени, половин милион британски лири, говорим за 1 милион евро, половин 1 милион евро говорим. Това са им жилищата там. И направиха такъв безумен балон, всичко на кредитиране, всичко на тия неща, така че, в крайна сметка, по същия начин. Първата банкова криза в условията на света се появи именно в Великобритания. Там хората първи се усетиха, те са финансирали балона и те са изгърмяли да отиваме да си вадим парите там. И оттам тръгнаха първите, нали, което на английски bank run, нали, хората да отидат да си варят, нали. Имаше по едно време в наша българска банка се случи подобно нещо. Така че, но това нещо тръгна преди това от Англия и след това тръгнаха по други банки. Значи сега Гърция тръгва едва сега, 2011-2012 година, може и 2007-2008, тръгнаха в Англия. Тоест, те имаха същите тия безумно потребление, огромен бум, огромни харчове, държавата харчи здраво, държавата си трупа огромните дефицити в годините на бума. Вместо да погасяват и да стапят, те продължаваха да трупат по-малко. И всяка дойде кризата и направиха огромните дефицити по 10-12%. Това в стари времена е абсолютно недопустимо, но сега се печатат и всички други правят същата работа, така че не е проблем в краткосрочен аспект. Но лирата си пада, нали? Зато и златото измерено в лири си расте. Значи, той беше едно, но другото, за което е Франция. Франция е по същата. Франция е толкова закъсала и никой не говори за проблемите на Франция. Те ни изкарват, естествено си е пропаганда, че Франция всичко е 6, че те са отлични. Франция е тройкаджия. И те харчат, и те имат дефицити, и те имат най-високите данъци в Европа, и те са закъсали, и те имат проблеми с растежи, и те имат маса банкротирали предприятия, които държавата финансира и ги крепи.
нали, на системи. Френската икономика е много зле. Нали, италианската е много зле. Въпросът е, нали, че в Европа не може да се говори, тъй като Франция се представя като спасителка, когато е ясно, че в недалечно бъдеще Франция ще има нужда от спасение и тогава вече може да дойде денят на пълният разпад на еврозоната. Просто зависи в кой момент ще се появи дисциплината или в кой момент няма да има никаква дисциплина. И ние трябва да решим като България в кой момент ние може би ще стане разумно да се развържем от еврото и да се вържем за по-стабилна валута или директно за златото. В крайна сметка може и така. Той, което ще стане... Това кой решава? Как се решава? Ами това се решава на чисто... Значи, то се решава, въпросът е, че нали, то е лесно да се реши. Въпросът е, че няма да угоди на държавата, на бюджета, на банките много. Значи ще настъпиш много хора по пръстите и като стане на въпроси, като разберат после, нали, както и за Гърция сега, айде нали, да затегнат, значи ние трябва по същия начин да затегнем коланите и банките. Ние ги затегнахме, в смисъл, както Дянков е министър, затегнахме доста в смисъл, доста не става раза от бюджетите. Разбирам, по същия начин Ирландия позатегна много коланите, позатегна още бюджетите, но означава, че това е все още достатъчно, че това е все още ясно. Плюс той, ние може да сме затегнали бюджета, а търговските банки още не са очистили лошите ипотеки. Те си ги паркират в свое собствено дружество, къткат си там, не реализират загубите и привидно всичко е 6 и всичко е наред и няма проблеми. Но нашите банки не са по-различни от било то гръцките или испанските, т.е. от други банкови системи, които са преминали през условията на жилищния бум и са се натоварили, половината от портфейлите им са жилищни ипотеки и сега жилищния пазар се срива. Ние трябва да погледнем какво става в други подобни банкови системи и да очакваме да стане същото при нас. Нямаме основание ние да сме някакси по-добри от другите. Така че ние тепърва ще имаме други проблеми. Плюс и при нас тръгва сега безработицата, тръгва кризата. Сега ще се свие вторично бюджетните приходи. Трябва втори, трети път да се уреже бюджета и така нататък. Тоест, тя появява с спиралата, за която нали, се говори в Гърция и това и Португалия, че е невъзможно. Те отрежат разходите, икономиката се свие, приходите на бюджета се свият, трябва да урежат пак разходите, икономиката се свие и става, нали, спиралата удушава икономиката и в един момент казват, стига толкова да развързваме. Така че, нали, нещо... Има и малко двусмислие, защото някой казва, че в момент на криза една от най-правилните стратегии, поне някои преподаватели в университета дори така съм казвали, че в момент на криза една от правилните стратегии не е да затегнеш колана и от всичко да се лишаваш и нищо да не пипаш, да не си пипаш парите, а напротив да намериш ниша, в която да наливаш пари, която да ти е успешен бизнес, успешна инвестиция, в която да развие, не да стягаш и нищо да не правиш, да не мърдаш, а точно Значи това е една такава точно нали, от проблемните стратегии на модерната кейнсианска политика, поради която американците са де-факто пред банкрут, британското правителство пред банкрут, Гърция вече де-факто банкрутира, Испания е пред банкрут. Проблемът е, че на приказки е много лесно да си кажем в България, хайде да си намерим хубавата инвестиция, в която да инвестираме, да си оправим и като тръгне всеки да си дърпа към чергата и какво излиза? Политически връзки. Политическият процес в Америка, Англия, Испания, Франция, България, 99% от страните е толкова извратен и корумпиран, че никога няма да достигне до вярната, точна, продуктивна инвестиция. Разбираш? Значи, това е много хубаво пожелание, което политически никога не работи, никога не може да се открие вярната и точна инвестиция и не е ясно, че ако я открият, държавата ще успее да реализира. Държавата по принцип е
много калбав инвеститор. Каквото питне държавата, обикновено го съсипва. Било то болници, училища и т.н. Какъвто и бизнес да са фанат, обикновено става ужасно неефективен. Няма стимули за ефективност и т.н. Така че това е изкривена или обновена кейнсианска философия, до която светът е достигнал, нали, пред този фактор. Точно това беше идеята на Япония от 20 години. Айде да направим дефицит, ще го вкараме в мостове, ще го вкараме в шосета, ще го вкараме в той, в оно и в трето, четвърто, и сега се оказва, че са 5 пъти по-затънали. Преди бяха на 50%, сега са на 250%. Най-затъналата света е все пак Япония и най-закъсалата в момента е все пак Япония. И затова много не са. Споменава се, но не се споменава, че е най в света. И след това са Англия. Всъщност, нали? Те говорят за Гърция. Нали? Гърция е нрава. Все едно, представете си, да не обиждам тук някой, банкротира Сливен. Голяма работа. Нали? Ако банкротират София и Пловдив, нещата стават зле. Нали? Банкротира Сливен, банкротира Ловеч, банкротира Троян, става с тях и без тях. Значи, размера на Гърция е несъществен. Не. Япония, Англия, Америка, Испания, огромна икономика, Италия, те са от значение. Исландия, че паднала, няма никакво значение. Нали? Не се усеща. Усеща се, нали, паническия ефект, но това е друга тема. Ние горе-долу припокорихме въпросите, които са тук, нещо много се повтарят. Останах само някои такива, но те вече са по-технически. Например... Добре, почивка 5-10 минути. Спираме камерата.